Сливенски вести. Настоящият кмет Йордан Лечков се бори за трети мандат в общината, този път издигнат от ГЕРБ. Кандидатът за кмет на БСП, генерал Кольо Милев, влезе в кампанията не особено популярен за хората от региона. Затова пък много популярен е Радостин Русев, обединителната фигура на класиралата се на трето място с кандидата си за кмет, формация Съюз за Сливен, която спечели близо 16%. В полза на кого те ще се разпределят, това ще реши балотажът след една седмица в Сливен. Ние ще посъветваме нашите избиратели да бъдат насочени в правилната посока за просперитета и за развитието на град Сливен. Грешната посока е да се дават на един доказан крадец Йордан Лечков тези средства. Пота беше организиран, беше готвен сериозно с сериозни участници, вероятно до известна степен спазарен, със сигурност манипулиран. Как настоящият кмет Йордан Лечков смята да спечели на втория тур, не можахме да научим, защото той не пожела да се срещне с медиите. Опонентът му, генерал Кольо Милев, преценява ударите под кръста като силни, но не определящи за резултатите на първия тур. За балотажа разчитаме на всички формации, които са за промяната, за промяна на статуквото, които са за добруването на град Сливен, и ние ще водим преговори с всички, за да получим и да постигнем крайен успех. В Сливен резултатите от вота за президент не се различават от тези в по-голямата част на страната. Според избирателната комисия, като цяло на избори 2011, има сериозен брой недействителни гласове от неправилно попълване на бюлетините. Обективната истина без пудра и пари в Сливен е само на tvsliven.net.